I'm down for whatever. Why don't I fall through later and show you? Don't be giving me that shit. Ало, Добър ден. добър ден. Господин полицай, изгубих се из града, понеже съм нов. Може ли да дойдете да ме вземете от някъде, да ме закарате на главен гараж? Еми аз... По принцип не сме такси, ама... Щом се налага. Не, ако удобно, понеже нали полицията служи на гражданите. Така е, къде се намирате в момента? В смисъл на ъгъла съм на 81-37. Само секунда да го погледна. Осемдесет едно 37. Да, точно срещу 81-26, ама от другата страна на ъгъла. Добре. И сега жо да възема. Много благодаря, господин полицай. За нищо. Чакам си сега.
ден. Извинявайте, че така ви нахълта в колата. Няма проблем, нали, заради това дойдохме. Ако може само да ме оставите на главен, ще бъда много благодарен. Няма проблем. Само да се сложа главен. Само на кой е главния? Ако искате да ви го покажа на GPS-а. Да, ако може маркирайте ми го. Между другото, приятно ми е да се запознаем. Аз съм Витя Зоопаркин. Аз съм полицай Рен и на мене ми е приятно. Само, че ми е малко лошо и ще ме извиняваш. Да, няма проблем. И какво? Как ви се струва нашия град? Ами, вижте сега, аз вчера прекарах горе-долу един час в него. Разнови. Приятен град, но се чуда. В смисъл, трябва някой да ме разведе, да ме запознае с обстановката и така нататък. Да, прав сте. Но в момента правя изключение, тъй като няма таксита в града. Да, разбирам напълно. Нали, това да звъните на полицаите не е много окей да ви разкарват. Ами, Като понеже изключим, видях, че само с вас мога да имам връзка. Да. Извинявам Казах, че се се за я което, прави. няма проблем. да се повтаря. Да, това имах предвид. А случайно да знаете къде се продават палатки? Не съм се интересувал. Понеже на летището ми изгубиха багажа и в него ми беше и портфела и нямам пари да си наема квартира. Ай, тя на квартира колко пари? Еми, не Вие съм се разглеждали ли интересувал, понеже нямам финанси, малко ми е неудобно да питам колко струват квартирите без да имам пари в него. Да. Еми... Не знам, трябва да питате някой друг, трябва да запознаете с няколко човека тук, да намерите приятели, да те да ви разведат. Ами, аз се запознах, но гледам, че телефоните са им изключени. Явно хората почиват днеска. Да, явно са... Да. И са си сложили телефоните на самолетен режим. Добре, но много благодаря. За нищо. Няма да ви занимавам повече. Извинявам се за... Не, аз се радвам, че помогнах. Много благодаря и лека смяна. Благодаря на вас, лека вечер. Всичко добро. Мерси на вас.